Училището ни е професионална гимназия град Бяла. От 20 години предоставяме професионално обучение и квалификация. Благодарение на проект Европейски опит за реалистични професионални очаквания, финансиран по програма Еразъм Плюс, 22 ученици проведоха производствената си практика в град Милано, Италия. Горди сме с изпълнението на проекта, защото предоставихме възможност на нашите възпитаници, които са от малки населени места и с нисък социален и икономически статус, да се включат в европейско обучение и работят сред специалисти от различни професионални направления. Учениците придобиха професионални и чужди езикови умения, с което надградиха наученото в училище. Европейската награда за иновативно обучение е признание за резултатите на училищната общност и издигане престижа на училището. Посланието на нашия екип е равен достъп до иновативно обучение, равен шанс за бъдеща реализация.